Утре президентът ще връчи мандат за правителство на Има такъв народ, но от партиите заявиха, че ще го върнат. Кой ще получи последния шанс да състави кабинет и по какви правила ще гласуваме на следващите избори? С вакцинационен сертификат и с антиковид тестове, как ще се влиза в страната и при какви условия ще се приемат туристи през летния сезон? Жизнено важни доставки от няколко държави достигнаха до Индия. От дни в болниците там липсват кислород и легла, а смъртните случаи от COVID-19 наближават 200 000. Димитър Бербатов официално се кандидатира за президент на Българския футболен съюз. Кои други футболни звезди са част от екипа му? Здравейте, вие сте с новините в 18. Утре кабинетът в оставка ще обсъди удължаване на пандемичната обстановка. Това стана ясно по време на среща на премиера Борисов, министри и част от туристическия бранш по повод мерките за предстоящия летен сезон. Обобщение на разговор и по-важните предложения на прага на сезона. Сега от Цанка Николова. Цанка, към теб. Здравейте! Освен удължаване на извънредната епидемична обстановка, се обмислят и три възможни варианта за влизане на туристи в страната ни. Първият е с вакцинационен сертификат, който да показва, че човек има поставена вакцина, която е утвърдена от Световната здравна организация. Вторият вариант за влизане у нас е с отрицателен PCR тест или бърз антигенен тест, който е в списък утвърден от Европейския съюз за тестове с най-висока надеждност. Третият вариант е наличие на документ за преболедуване през последните 6 месеца. Очаква се вариантите да бъдат регламентирани в заповед, която да излезе утре. След като тя влезе в сила, хората, които влязат у нас, няма да подлежат на карантина или няма да трябва да правят PCR тест, за да останат в България. Още за нагласите преди началото на летния туристически сезон, вижте в репортажа. Страната ни има готовност да даде началото на летния туристически сезон. Според бранша имаме нужда от реклама, за да стане ясно, че България е безопасна дестинация. Министърът на туризма в оставка заяви, че в момента се провежда агресивна реклама. Ние стартираме кампания за лято безопасно 2021. В момента всичко е заредено в социалните канали, включително и на нашите съседи на балканските страни, на приоритетните пазари. Премиерът в оставка Бойко Борисов видя добър знак в това, че Руското министерство на туризма е наградило нашия вицепремиер и допълни. Да, ние искаме шпионите, но туристите са им добре дошли и ние ще направим всичко възможно, те да се чувстват прекрасно в България. За да е по-спокоен и по-сигурен летния сезон, започва и вакцинацията на туристическия бранш, стана ясно от думите на Костадин Ангелов. Вече стартирахме с представители в област Варна, подготвяме област Бургас, така че всички, които са подали заявление да бъдат вакцинирани, ще бъдат вакцинирани от началото на месец май, за да може спокойно да работят в хотелите и по Черноморието и в страната. За сега заповедта, която се очаква, предвижда само три възможни варианта за влизане в страната ни. Само тест, показващ наличие на антитела, няма да е достатъчен. Има доста голямо разнообразие в технологията на производство, в показателите, така че е много трудно някой на границата да прави преценка това, което вие показвате, какъв медицински смисъл има. Никоя страна не го е въвела, нямаме намерение ние да го правим. Според представители на бранша, това, че заповедта няма да важи за конкретни страни, означава, че се очаква благоприятен сезон. Отрояване на туристи от Израел, удвояване на туристи от Великобритания, удвояване на туристи от Европейския съюз и Русия спрямо миналата година. Тоест ние вече, ако говорим с числа, ако миналата година за периода май-декември сме имали около 4 милиона и 300 хиляди чужденци, които са влезли в страната, ние вече планираме над 9 милиона да влезнат до края на годината в страната, което след себе си води и огромен икономически ефект. Освен нова заповед, утре се очаква и предложение за съставяне на нов пандемичен план. То ще бъде обсъдено на Здравната комисия в парламента. И хората ще могат да видят кога и какво предстои. Ако имаме тази предвидимост, това е добре и за бизнеса, това е добре и за хората, това е добре и за училищата, това е добре и за културата. Макар първоначално критериите да не са много точни, с времето това ще се променя, заяви още доктор Симидчиев. На фона на решението при пътуване да бъде използван сертификат за имунизация, все още има неясноти
кой го издава документът, платен ли е и какво трябва да има в него, за да е валиден. Това ясно личи от сигнал, изпратен до БНТ, на жена, вакцинирана с две дози AstraZeneca. През март тя е получила документ, който не отговаря на критериите на Здравното министерство. А според електронния регистър тя е вакцинирана само с първа доза. Почти месец след завършената имунизация, жената все още не може да получи валиден сертификат. Майя Стоянова избрала да се вакцинира срещу COVID-19 в имунизационния пункт на Александровска болница. Получила първа доза AstraZeneca на 1 март. Определили и дата за втора игла след 28 дни. 29 март ми бе поставена втората доза. На 1 април се обърнах към администрацията на болницата, за да не ми бъде издаден сертификат. Майя получава документ с логото на болницата на английски език. В него са вписани датите на имунизациите. Има и печат, но не е ясно кой го е подписал. Въпросът ми, защо не ми се издава с QR код? С императивен тон от кабинета на директора ми бе отговорено, че Александровска болница издава такива сертификати. Не би трябвало, макар че тук сме малко все още в ничия земя. Това, което ние бихме искали да стане, да има единен европейски документ. От Здравното министерство обясняват, сертификатът е с утвърден формат и се генерира автоматично в пациентското досие след завършена имунизация. А документът изглежда така. Майя обаче още не може да го получи. Хилядите вакцинирани през 28 дни от януари до началото на април, преди да бъде поставен AstraZeneca под правилото 70 дни, сега сме заложници на компютърна програма, оставаме без сертификати. Незнайно и какви дати ще бъдат написани в тези сертификати. Справка в електронния регистър показа, че Майя Стоянова е вакцинирана само с една доза. Трябва да се яви за втора на 17 май. До началото на емисията не получихме позиция от Александровска болница. От Здравното министерство също отказаха да коментират казуса. От Образователното министерство предлагат нова схема за връщане на учениците в училище. Според предложението, от 10 май в клас трябва да се върнат 5, 6, 9, 11 и 12 клас. На 17 май се планира в клас да влязат 7, 8, 10 клас, а 6 и 11 да продължат да ходят присъствено на училище. Присъствено ще продължат да учат учениците от начален етап, както и тези, които се обучават в слети паралелки или в случаите, в които в съответното училище има само една паралелка от випуск. Остава изискването за спазване на противоепидемичните мерки и невзаимодействието между паралелките. И сега към политическите теми от деня. Президентът Румен Радев утре в 9 часа ще връчи мандат за съставяне на правителство на втората по численост парламентарна група на Има такъв народ. От партията вече обявиха, че кандидатът им за премиер Антоанета Стефанова веднага ще върне мандата, без да излъчат правителство. Какви са нагласите на политическите сили в тази ситуация, разказва Вера Александрова. Когато се потвърди, че вторият мандат е неуспешен, Конституцията дава право на държавния глава да прецени на коя политическа сила да връчи третия мандат, като не е задължително това да е третата по големина. От БСП не са оптимисти, че биха изпълнили мандата, ако президентът Румен Радев реши да го връчи на тях. Ако не бъде даден мандата, ще бъде свикан Националния съвет като колективен орган, за да решиме какво правим. Но сами разбирате, че ако утре наистина върнат мандата, шансовете на БСП да състави кабинет са ниски. Така че целият този цирк очевидно е програмиран. От ДПС напомниха, че принципната им позиция е да не подкрепят правителство, излъчено от БСП и ГЕРБ, и че биха застанали зад кабинет на партии от протеста. Йордан Цонев беше лаконичен, че ДПС се включва само при успешни мандати. Ние правим само успешни мандати. Демократична България обмислят още как ще постъпят, ако получат мандат. Не е въпросът само да вземем мандат, не е въпросът само да направим правителство. Въпросът е то да може да направи, да изпълни програмата, която ние желаем да се изпълни, т.е. да промени България. Според Арман Бабикян от Изправи се мутри вън е безпредметно да правят опит да излъчват правителство, ако получат мандат. Мисля, че това е несериозно. След като ние няколко пъти доста ясно и официално сме заявили, че бихме участвали в нещо, което е съставено на базата на трите политически сили, които влязоха със силата на протеста, да участваме в нещо, в което една от тези три политически сили, и то най-голямата, отказва да участва, е безпредметно.
Както обявиха, от Има такъв народ утре ще върнат мандата, но Слави Трифонов отхвърли обвиненията, че се страхува да поеме управлението. Ние нямаме възможността да съставим стабилен кабинет, защото просто нямаме необходимите брои депутати и необходимите партньори, които за да се случи нещо подобно. В такава ситуация ние не можем да съставим кабинет. Съставянето на кабинет, такава ситуация, което се явява като кабинет на мълчинството, е зависимост от тези, които са част от нещо, срещу което ние се борим. Според Слави Трифонов, отминалите избори са допринесли за началото на промяната. Сега с участието на Има такъв народ, цялата система се променя. Явно няма да се промени от първия път, но от втория какъв е проблема да има избори? Това е логичният път на демокрацията, е да се справяме чрез избори, а пряката демокрация чрез референдуми. Премиерът в оставка Бойко Борисов не пропусна да коментира думите на Слави Трифонов и прогнозира какво би станало при нов вод. Радвам се, че го видях. Слави жив, здрав, с готовност да управлява. Някога при абсолютно мнозинство. Такова никой никога няма да има. Дори да приеме теоретично. Слави е първи. Не ни иска нас. Трябва със същите тези партии. Те ще са в парламент. С един, с двама, с пет, повече, по-малко депутати. Но ще влезат и патриотите вече. Тогава пак ли ще кажеме? Ами, докът не ми дадете цялата власт еднолично да ви управлявам, пак на избори. Вика, какво лошо да отиеме на избори. Ми 56 милиона. Според Борисов, промените в изборния кодекс се правят за президентските избори. Какво сменяте правилата? Заради президента. Да има служебна победа. Да видим, дали ще е така. Някой като почне прави сумисъл нещо, винаги народа го наказва. Защо трябва да се променят правилата? Да не са поели някакви ангажименти към ДПС при безразборното отваряне на урни в чужбина под някакъв миловиден повод. Борисов напомни, че преди 5 години, когато отново ГЕРБ управлява, президентът Румен Радев спечели изборите по старите правила. Ако изходът от политическия лабиринт е нов вод, то все по-актуален става въпросът по какви правила ще бъдат проведени изборите. Правната комисия в парламента в момента обсъжда на второ четене промените в изборното законодателство, предложени от председателя на Народното събрание Ива Митева и група депутати от Има такъв народ. Милена Кирова ще обобщи работата на комисията към момента. Здравей, Милена, кои са по-важните промени, които са приети в момента на комисия? Добър вечер. Последната промяна, която приеха на комисия, е да се обособи район чужбина, но не се разбраха колко мандата да носи той. Най-вероятно това ще се прецизира, когато законопроектът влезе в зала. Иначе депутатите се разбраха да има видеонаблюдение при отчитането на изборните резултати в секционните комисии. И още Централната избирателна комисия трябва да се състои от 15 души, като те ще се предлагат от парламентарно представените политически сили и ще се назначават с указ на президента и по процедура отново определена от президента. Какви бяха политическите реакции? Предлагам да видите в репортажа, който направихме с Цветелина Катанска. Депутатите отхвърлиха предложението на БСП за активна регистрация. Майя Манолова от Изправи се мутри вън заяви, че ще продължи дебата за списъците в пленарна зала. Да се вземе като база гласувалите на последните избори, които да създадат основата на този списък, след което да се даде срок на хората да се допишат, тези, които по една или друга причина не са гласували на предишните избори, тези, които са придобили права да гласуват в съответния период, след което този списък естествено по общите правила да бъде дописван и така за избори и това, ние ще имаме най-сетне в страната ни адекватен изборен списък. Този параграф и следващите в тази посока биха послужили за това България най-сетне да реши проблема, придобил известност като мъртви души. Европейската практика и международните стандарти изискват регистрите да са постоянни,
да се актуализират редовно най-малко веднъж годишно и да са публични. Другото изискване на международните организации, за които в България има повече от 10 години критики остри, е за дописването в изборния ден в допълнителната страница на избирателните списъци. Дописването, както поверяват международните стандарти, трябва да бъде извършено само въз основа на решение на съдия. Много пъти ще се връщаме към избирателните списъци, включително заради така, идеята да се регулира гласуването в чужбина. И наистина, колеги, се мисля, че ако сме отговорни хора, трябваше да започнем оттам. Видеонаблюдение в края на изборния ден ще има. ЦИК ще определи правилата. Това е доказателствената стойност на този запис в случай на оспорване на изборните резултати и отиване на съд. Хубаво е вашето предложение застъпниците да предават по Фейсбук какво се случва. Това ще осигури повече прозрачност, но няма да реши проблема в случай на спор. Може би има представители ЦИК в залата. Е хубаво да попитате дали е в състояние да бъде организирано видеонаблюдение. Принципно видеонаблюдението, знаете, като доказателство е много добре, но може би трябва да се направи в следващ парламент. Не могат да се приемат норми, свързани с видеонаблюдението, до произнасянето на Съда на Европейския съюз. Обръщам внимание, защото мисля, че следва да се съобразим с това. Така че, извинете, къде са личните данни, как точно ги нарушават това видеозаснемане? Значи това е юридически трик, който ние не смятаме да приемаме, така че аз лично бих подкрепил компилацията от двете предложения, защото смятам, че видеозаснемането в аматьорски вид, т.е. застъпници и наблюдатели могат да заснемат отстрани и тук целта е една единствена, именно честност и прозрачност на изборния процес и нищо друго. ГЕРБ не е против видеонаблюдението, напротив, ние в зала подкрепихме всички тези внесени предложения. Съставът на Централната избирателна комисия ще бъде от 15 души, решиха депутатите. Те ще се предлагат от парламентарно представените партии и коалиции. И тези, които не са парламентарно представени в Европейския парламент, трябва да излязат и да съответната квота да се преизчисли спрямо реалното представителство в Народното събрание. Това е честният подход. Очудвам се защо го правите по този начин. Наистина се очудвам. Това е някакво адхок революционно законодателство за днес. Съставът на ЦИК трябва да отразява актуалната политическа картина в страната, а не да отразява такава към 2014 година. И постоянното добавяне на нови членове, без изваждането на вече очевидно неактуални представители на неактуални формации, би набъбнал състава на ЦИК до 34 човека. Въпросът за Централната избирателна комисия е тя професионална ли ще бъде или партийна. Това е въпросът. Този въпрос колегите от Демократична България го решаваха към професионализъм. И според нас това е един добър вариант. За съжаление, притиска ни времето и няма да можем да направим тази съществена реформа. В крайна сметка, комисията ще се назначава с указ на президента. Другия голям въпрос е на следващите избори. Как ще гласуваме, с хартия или с машина? 100% машинно гласуване решиха депутатите от Централната избирателна комисия. Излязоха със своя позиция. Възможно ли е да се реализира това в рамките на страната и чужбина? Вижте. Като по отношение на гласуването извън страната, Централната избирателна комисия счита, че не е целесообразно въвеждането на машинно гласуване. Имаме и разстояния, които са доста големи, доставката на тези машини на тези места. Що се отнася до гласуването в страната, Централната избирателна комисия, позволете ми да го кажа, няма необходимият административен капацитет, за да може да осигури самостоятелно всички въпроси, свързани с логистичното обезпечаване на машинното гласуване. Това влиза на първо място от осигуряването на необходимите или помещения, които да бъдат съхранявани, да бъдат охранявани, да бъдат транспортирани, след това бъде въведено изцяло машинното гласуване. Това означава, че трябва да ще бъде необходимо да бъдат извършени и допълнително обществена поръчка за доставката на машините.
от фирмата, която осигури машините за последните парламентарни избори, казаха, че ако има вот през лятото до средата на юли, то те могат да осигурят още около 1500-1600 машини и като ги добавим към наличните около 9400, излиза, че те няма да бъдат достатъчно за всички около 12500 секции, които се образуват в страната. Ето защо от ГЕРБ излязоха с позиция, защо се правят точно тези промени в изборния кодекс, след като не могат да бъдат осигурени достатъчно машини за изборите. Според тях тези промени отново се правят в последния момент, отново в последната нощ, а в чия полза ще бъдат направени тези промени, ще стане ясно според тях на следващите парламентарни избори. Милена Кирова, за приятите в комисия промени в изборния кодекс, промени, които предстоят обаче да бъдат гласувани в зала. Благодаря. И още новини от деня. Емко потвърдиха, че документите, публикувани в журналистическото разследване на Белинкат, са истински. От компанията на Емилян Гебрев отричат да има връзка с взривовете в Чехия през 2014 и търговските отношения на Емко с Украйна. Три от публикуваните писма доказвали, че непосредствено преди взривовете компанията е заявила на чешките си партньори, че няма намерение да продава боеприпасите, които съхранява в складовете на Имекс. Също така било доказано, че взривовете по никакъв начин не са засегнали материали, които са собственост на Емко. От компанията коментират, че тези три документа са част от цялостна преписка, която би трябвало да разсее всякакви твърдения, както относно намеренията на Емко, така и че целта са били именно мунициите на дружеството. Жизнено важни доставки достигнаха до Индия, където от дни в болниците не достигат кислород и легла. Смъртните случаи от COVID-19 в Индия наближават 200 000. В предаването Светът и ние, българката Биляна Първанова, която живее в Ню Делхи, съобщи, че мерките в страната са много строги и че ваксините вече са безплатни. Първата международна помощ за Индия е британска доставка на апарати за обдишване и оборудване за кислород. Местен представител нарече помощта капка в океана. Помощ на задъхващата се система пристигна и така нареченият кислород експрес. Влак със 70 тона от животоспасяващия газ пропътувал 1200 км от централен индийски щат до столицата Ню Делхи. Влакът достави резервуари с кислород за болниците в града. Отчаянието там завладява все повече хора. Баща ми е в много критично състояние. Не получаваме помощ. Имаме телефонни номера, но никой не отговаря. Моля, помогнете. Баща ми умира. Не мога да понеса друга загуба. Вчера загубих по-малкия ми брат. Ръководителят на Световната здравна организация Тедрос Гебрейесус описа ситуацията в Индия с думите «Отвъд сърце раздирателното». Според организацията част от проблема е, че много хора се втурват към болниците, защото нямат достъп до информация или съвет. Паркинги се превръщат в импровизирани крематориуми заради нарастващия брой починали. Българката Биляна Първанова е университетски преподавател в индийската столица. В предаването «Светът и ние» тя заяви, че причините за сегашната ситуация в Индия според нея се преплитат. Става дума за население от над 1 милиард. Мерките са много строги, но доколко се спазват не се знае, казва още преподавателката. В момента никой в Индия няма право да излиза. Едва вчера е било обявено, че ваксините ще бъдат безплатни. Обещанията са, че от 1 май ще могат всички, които са навършили 18 години, да се регистрират за вакцинация, което така дава надежда, че нещата ще бъдат овладени бързо. За сега е по възраст. Има мобилни приложения, в които човек може да се регистрира за вакцинация и съответно да проведе тази вакцинация. Ню Делхи е в карантина до 3 май. Здравните власти препоръчаха да се носят маски и вкъщи. Ред е на новината на деня за българския футбол. Звездно трио ще атакува Българския футболен съюз. Нора Шопова е в студиото с подробностите. Здравей! Добър вечер! Димитър Бербатов обяви официално кандидатурата си за президент на Българския футболен съюз. В екипа му влизат Стилиан Петров, Мартин Петров и Петър Величков. Преструктуриране на ръководните органи в централата, предаване на управлението на първенствата в ръцете на професионалната лига и изработване на 10-годишна стратегия за развитие на футбола с акцент върху детско-юношеските школи. Това са основните точки в програмата на Бербатов. В екипа влиза Стилиан Петров, с който държиме връзка от много-много време и усилено говориме по нещата, кое трябва да се промени, как трябва да се направи. Радвам се, че след толкова време все още поддържаме отношения, ще продължаваме да поддържаме с него на базата на уважение,
респект, това кой какво е постигнал и отделно, разбира се, чисто човешки начин на виждане на нещата. Той ще бъде и част от бъдещия изпълком. Другият човек е Мартин Петров, с който мога да кажа абсолютно също, което казах преди малко и за Стилян. И съм радостен, че тези двама човека са в моя живот и продължаваме да поддържаме отношения човешки и професионални, и идеологията ни са едни и същи за това какво искаме да променим. А както и Петър ви беше казал преди, момента е тук, за да може ние да понесеме тази отговорност, която си мисля, че трябва да вземем за бъдещето на нашия футбол. Силата, която не обединява всички нас, е, че искаме и трябва да станат нещата по по-добър начин. Наложително. Затова всичките тези хора знаят, че имат моето голямо благодаря. Към футболното ни първенство, Лудогорец се нуждае само от още една победа, за да си осигури 10-та поредна титла на България. В още една важна стъпка към трофея разградчани сломиха Ботев Пловдив с 2-0 като гост. Лудогорец доминираше през всички 90 минути в Коматево и логично стигна до трите точки. Две попадения на Вандерсон през втората част осигуриха успеха над Ботев, който записа трета поредна загуба в първенството. Така Лудогорец вече има 12 точки аванс пред втория Локомотив Пловдив. Орлите могат да си подпечатат шампионския трофей още в първия плейофен кръг срещу Берое. При 10-та титла разградчани ще изпреварят ЦСКА по най-много поредни шампионатни отличия в българския футболен елит. Винаги е трудно срещу съперник, който е организиран добре. Ботев не само се защитаваше, но и контратакуваше опасно. Най-важно е, че реагирахме по най-добрия начин след разочарованието срещу ЦСКА. Изтощиха ни с това, че владееха топката в продължителен период от време. Можехме да се справим по-добре, ако бяхме взели правилните решения в определени моменти. Допуснахме лек гол и след това матчът приключи. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. И тук свършва нашата емисия, защото започва предаването още от деня с Надя Обретенова. Довиждане!